Здравейте, уважаеми зрители! Преди повече от 30 години един православен сириец купува от катедралния храм Свети Александър Невски скромни подаръци за своите роднини. Репродукции на една от най-почитаните в християнския свят чудотворни икони, тази на Света Богородица Казанска. Тогава Никола, така се нарича този православен сириец, не подозира, че една от репродукциите, които купува в София, ще се превърне в една от най-почитаните християнски светини на съвременна Сирия. Чудотворната икона Света Богородица от Суфание. На 27 ноември 1982 година тази малка, наглед скромна икона, купена в България, явява първото си знамение за християните в Дамаск. През следващите години славата на Света Богородица от Суфание се разнася из християнския свят, но за съжаление в България и до днес много малко знаем за тази светиня. Моята история започна 6 месеца след сватбата ни, на 22 ноември 1982 година. Бяхме в църквата на Светия Кръст. Имаше литургия в чест на Света Богородица. След това трябваше да отидем при сестрата на Никола, която беше болна, за да се молим за нея в дома й. По време на молитвата почувствах нещо странно. Почувствах някакво потреперване, тръпнене. Забелязах, че по ръцете ми има нещо като вода. Не знаех какво е. Помирисах, усетих мирис на зехтин. Ръцете й бяха напоени с зехтин. Попитахме я, какво е това, Мирна? Тя отвърна, не знам. Погледнете дрехите ми, целите са окапани с зехтин. Тя изми ръцете си. Аз седнах и започнахме да се молим отново и да питаме, какво е това, Света Богородице? Мирна изми ръцете си втори път и пак се върна. Всеки път, когато слагаше ръцете си до снимката на Божията майка, ръцете й се обливаха с зехтин. Върнах се от дома без да споделям с никого за случилото се. И какво можех да кажа? Тревожех се най-вече за Никола. Можех ли да му кажа, че докато се молих, ръцете ми се напоиха с зехтин? Това, което видях тази вечер, донесе по някакъв начин промяна в живота ми. Не тотална промяна, но все пак промяна. След молитвата видях нещо да тече от ръцете на Мирна, като от отворено кранче. Когато завъртите кранчето, от него започват непрекъснато да падат капки. Станах в 8 часа сутринта. Усетих мирис на тъмян. Попитах дали някой друг усеща мириса. Попитах Никола, попитах свекърва си, девера си, етърва си. Отговориха ми не. Какво има? Какво ти става? Казах им, не знам, чувствам мирис на тъмян. А те ми казаха, сигурно е от тъмяна пред иконата на Света Богородица. Има една голяма икона на Божията майка. Помислих си, че може би от нея се разнася този мирис на тъмян из къщата. Има и една друга икона, която се намира между дребните украшения. Тя е поставена срещу голямата икона. Това беше малко копие от хартия, поставено в пластмасова рамка, не по-голямо от човешка длан. Приближих се, за да видя дали от нея не се излъчва този мирис. Тогава забелязах, че тя блести. Взех я и установих, че от нея се отделя миро. Сложих ръка върху нея и усетих нещо мазно. Помирисах го, миришеше на зехтин. Започнах да викам. Обличах се в стаята си, за да отида на работа. Чух Мирна да вика «Никола, Никола!» и да тича към стаята ни. Отворих вратата и видях как от ръцете на Мирна и от иконата се стичаше зехтин. Намерих една дървена чиния, която бях донесъл от България, и я сложих под иконата. Чинията веднага се напълни. Донесох един дълбок поднос и го сложих под иконата. Той се напълни с зехтин. Не знаех какво да правя. Казах на Мирна, не отваря вратата на никого. Отивам да събера цялото семейство и ще ги доведа тук. Това беше началото на мироточенето на иконата. Останах сама и много се страхувах. Съзърцавах иконата, когато изведнъж чух глас, сякаш имаше някой с мен в стаята. Не виждах никого, но чух глас на жена. Дъща моя, Мария, не се страхувай. Аз съм с теб. Отворете вратите, не лишавайте никого от възможността да ме види.
запали ми свещ. Вратата беше отворена и тази къща се превърна в място за поклонение на всички хора, независимо от тяхната религиозна принадлежност и религиозните ритуали, които практикуват. Как иконата дойде в Дамаск? Пътувах през България. На връщане от Германия бяхме останали почти без пари. По пътя бяхме спали в автобуса. Тогава взех иконата, която днес наричат Света Богородица от Софание. Купих 6 еднакви картички с изображението и по $4 едната. Не ми останаха никакви пари за подаръци. Ние имаме навика да носим подаръци, когато пътуваме. Така донесох картичките. Една от тях днес е иконата на Света Богородица от Софание. След това бяха размножени снимки на иконата на Света Богородица от Софание. Хората започнаха да пишат имената си на гърба на снимките и да ги оставят за една нощ при Мирна. На другия ден идваха да си ги вземат. Стаята на Мирна, леглото, скрина, всички мебели бяха покрити с снимки на иконата и с парченца памук. Нямаше свободно място, толкова много хора идваха и пишеха имената си на гърба на снимките. Мирна започна да реди снимките една върху друга и да ги трупа на купчини. Когато на другия ден хората идваха да си вземат снимките, виждаха, че по тях е избил зехтин. Зехтин се отделяше от снимките, които бяха престояли на леглото, на скриня или на стола. Всички смятат, че феноменът от Софание започна на 27 ноември 1982 година. Беше събота. Новината обиколи града. В неделя вечерта, след служба, една група от църковния хор ме помоли настоятелно да отида в Софание и да изразя мнението си за това, което се случваше. Подобни случки не ме интересуваха по никакъв начин и аз ги отричах предварително. Затова учтиво им отказах. Те отидоха сами, но се върнаха отново. Тогава почувствах, че трябва да ги придружа, най-малкото от учтивост. И така отидох с тях. Бях изненадан. Първо, къщата беше претъпкана. Имаше хора до средата на улицата. Цареше очудваща тишина. По принцип, когато има събиране на араби, винаги е много шумно. Това привлече вниманието ми. На входа забелязах табела, на която пишеше: "Ние се извиняваме, но не приемаме никакви дарения под каквато и да е форма." Това също ми направи голямо впечатление. Почувствах искреността на хората, защото парите са разрушителни. Господ дава безплатно. Ние също раздаваме безплатно. Трябва да кажа няколко думи за поведението на сирийската държава във връзка с събитията в Софание. По това време Сирия преминаваше през много труден етап. Всяко струпване на хора будеше подозрение. Струпването на хора в Софание не беше обикновено по размер и продължителност. То бе и през деня, и през нощта. В неделя 28 ноември 1982, на следващия ден след началото на събитията, правителството изпрати 4 офицери от тайните служби и един лекар, господин Салиба Абделахат, специалист по бъбречни болести. Искаха да видят какво се случва. Отначало демонтираха иконата, мислейки, че тя се захранва с зехтин през малки тръбички. Първоначално съмнението е нормално. Затова те свалиха иконата. Констатираха, че зехтин отделя малката икона, докато я държаха в ръце. Върнаха я на мястото й. Бяха чули, че зехтин се отделя от ръцете на Мирна и я помолиха да насапониса ръцете си в тяхно присъствие. Тя изми ръцете си в тяхно присъствие и ги подсуши с кърпа. Но въпреки, че избърса ръцете си с кърпа, помолиха я да ги избърше и с донесените от тях хартиени кърпички. След това я помолиха да се качи в салона. Тя се качи с тях в салона. Казаха й: "Сега се моли." В този момент ръцете на Мирна се покриха с зехтин. Доктор Салиба взе ръцете й, обръща ги, разглежда ги. Разтърка с ръце двете длани на Мирна. Офицерите го гледаха. Той им каза: "Господ е велик." Попитах един специалист от центъра Пастьор в Париж.
може ли човешкото тяло да отделя зехтин? Той отговори: това е невъзможно. Мирото беше изследвано дори в Париж. То се състоеше от 100% чисто маслиново олио. Дори мирото, което излизаше от очите на Мирна. Такъв зехтин не се намира на пазара. Колкото до хартията, тя също не може да отделя с килограми миро. И човешкото тяло също не може да отделя миро. Имах 5 видения. Последното се случи на 24 март 1983 година. Тя държеше тогава една броеница. Когато се приближи до мен, тя доближи броеницата си. Инстинктивно разтворих дланите си, защото почувствах, че тя ще ми даде броеницата. В мига, в който кръстът докосна ръката ми, зехтинът започна да тече и всички присъстващи виждаха как той се стича от ръцете ми на земята. Но само аз виждах, че зехтинът извираше от кръста на броеницата на Света Богородица. Оттам се стичаше по ръцете ми, а после по земята. В края на видението, след като изрече своето послание, което аз предадох и което всички запомниха, Божията майка, без да обръща гръб, си отиде. Винаги казвам, че Света Богородица си тръгва, без да ни обръща гръб. Молили са ме да опиша Света Богородица. Трудно е да опишеш нещо, което не може да бъде описано. Когато не успявам да я опиша, казвам: Господ я е избрал като човешко същество, като нас. Това, което я различава от нас, е нейната голяма любов към Господ, нейното послушание, нейното мълчание и нейното пълно посвещаване на Господ, защото нейната цел в живота е прославата на Господ. Това е, което я различава от нас. Тук искам да разкажа за няколко изцеления. Някои от тях се случиха още тук, в Суфание, други извън тази къща. Например, изцелението на Мухамад Кахаладжи, засегнат от пълна парализа. Неговият син го донесе в Суфание и го положи на леглото. Беше неделя, 19 декември 1982 година. По това време и аз бях там. Видях и чух Мирна да му казва: Чичо, моли се, Света Богородица може да те излекува. Тя помаза с миро ръцете и краката му. След това го хвана за двете ръце и му каза: стани и кажи: О, Пресвета Майко Божия! Той стана. Мирна му помогна да направи 2 крачки, 3 крачки. След това го остави да продължи съвсем сам. Неговият син притича и се хвърли в краката на Мирна, която му каза: не на мен трябва да благодариш, а на Пресветата Дева Мария. Ако говорим за изцеленията, имаше много изцеления, но не Мирна излекува тези хора. Много хора влязоха в къщата. Те искаха аз да се моля с тях. Който и да влязеше в къщата, за да се моли, аз му казвах: аз няма да се моля за теб, аз ще се моля с теб. Ние се молим заедно волята на Бог да дойде отгоре. И след това всичко зависи от твоята вяра. Божията майка още в първото си послание казва: обичайте се едни други и не причинявайте зло никому. Тя ни показа докъде може да ни отведе любовта, когато стори първото изцеление в Суфание на една жена мюсюлманка. Първото изцеление беше това на една жена мюсюлманка: чеда мои, всички вие сте мои деца, християни и мюсюлмани. Едно от най-важните послания на Света Богородица за обединяването на нейните деца беше вечерта на 24 март 1983 година. Вие ще научите поколенията на думите единство, любов и вяра. Обединявайте се и не се делете, както го правят големите. Вие ще научите бъдещите поколения на думите единство, любов, вяра. Ден след ден историята от Суфание пораства. Историята от Суфание не е вече история на една личност, наречена Мирна. Нито е история за мирото, нито за появяванията на Божията майка или за екстазите и стигматите. Тази история по-скоро е едно послание, защото всичко това са знаци. Знаците спират един ден, защото Бог ни казва:
Сега е ваш ред да бъдете един символ. Какво е единство? Обединение. На първо място, това е единството на човека със самия него. Единството на човека с неговия брат. Единството на човека с Бог. Единството на семейството. Единството на църквата. Моята мисия, това е обединението на семейството. Защото Бог не е избрал Мирна сама. Той е избрал едно семейство, за да каже, че и църквата трябва да бъде едно семейство. И семейството трябва да бъде една малка църква. Ако семейството е изградено върху любовта и разбирателството, върху приемането на другия, то става свидетел на църквата на Исус. Ние всички сме отговорни за това, дали да бъдем проповедници или лаици. Ние сме призвани да изградим единственото тяло Христово. Предполагам, историята на Мирна Назур от квартал Софания в Дамаск ви е развълнувала така, както развълнува и нас, когато за първи път научихме за нея. Това, което можем да добавим към тази история, са още няколко факта. Мирна и Никола Назур продължават да живеят в Дамаск. Тя е католичка, а той православен. Чудотворният образ на Света Богородица от Софания се пази в дома им, който буквално денонощно е отворен за всеки, който желае да се поклони. Благодарение на нашата сънародничка Вера Делая, която от години живее в Париж, успяхме да се свържем с самата Мирна Назур, която в момента е на телефона. Здравейте, Мирна! Продължават ли знаменията на Света Богородица от Софания? За последен път това се случи на Светла събота 2004 година, но не беше явяване на Божията майка, а състояние на екстаз, защото явяванията започнаха на 15 декември 1982 и приключиха на 24 март 1983. Света Богородица ми се яви 5 пъти. След явяванията настъпи нов етап, наричан състояние на екстаз чрез Светия Дух. То може да настъпи, докато се моля. Усещам го внезапно, губя равновесие. Но винаги, когато съм в такова състояние, изтича мира от лицето, ръцете и очите ми. Това наричат състояние на екстаз. То започна на 18 октомври 1983, а последното състояние на екстаз беше на Светла събота 2004. Как си обяснявате факта, че Божията майка явява знамение чрез една толкова скромна икона, при това купена далеч от Сирия? Аз винаги си казвам, защо Господ е избрал едно от най-простичките изображения? То се състои от хартия и пластмаса. Мисля, че Света Богородица е избрала едно такова простичко и скромно изображение, за да ни покаже, че не е достатъчно тя да присъства в това изображение. Тя иска да присъства в нас самите, в нас. Защото ако Божията майка присъства сред нас, ние ще сме най-възвишената икона в очите на Бога. Иконата на Света Богородица от Софания е дошла от България, но вие все още не сте били тук. Защо? Защото аз пътувам само при наличието на църковна покана. Тук в Сирия нашия митрополит и моя свещеник не биха били съгласни да се предприеме посещение без официална покана. Посещавала съм много страни. Ходила съм в Америка, Канада, Австралия. Пътувала съм из цяла Европа. Ходила съм в Русия. Поканиха ме в Казан. Поканата беше и от кмета на град Казан. Ходила съм в Швеция. Ходила съм в Словакия. Но аз не пускам дома си, само за да пътувам по официална църковна покана. Ако получите покана, може ли да донесете тази малка икона със себе си? Да, когато от Казан поискаха да взема и изображението с мен, аз отказах. Страхувах се, защото не ми се искаше изображението да излиза извън дома ни. Но знаете ли, едва сега през този месец, за първи път изображението на Божията майка излезе от дома ни. Ходихме до Алепо, до Хомс и до Тартус и изобщо из всички провинции в Сирия, защото това е месецът на нейния празник. 27 ноември. Това е празникът на Богородица от Софания. Не знам защо. Може би Господ така е пожелал. Или Света Богородица така е пожелала. Изображението да излезе от дома, за да стигне посланието му до целия свят. Послание за любов, за единение, за молитвено общение. Затова всяка неделя изображението й излиза от дома.
И ако получа покана от България, аз ще се отзова. Поканата обаче трябва да е от страна на църквата. Аз нямам друго желание, освен това, да изпълнявам волята на Бога. Ако волята на Бога е да посетя България, защо не? Благодаря ви за възможността да разговаряме и да се надяваме, че Българският Свети Синод ще прояви мъдрост и един ден ще отправи покана за гостуването на чудотворната светиня Света Богородица от Софания, за да може, макар и за кратко, тя да бъде отново в България.